Откриха тялото на изчезнала млада жена в багажник на кола. Жертвата е търсила помощ от неправителствени организации. Задържан е заподозрян за престъплението. Продължаваме промяната и Демократична България казаха не на ГЕРБ. Коалицията няма да подкрепи правителство с мандат или участие на политическа партия ГЕРБ. Правителството предлага таван за надценките на 17 продукта от първа необходимост. Обвинените в хулиганство, така наречени инфлуенсъри, остават в ареста. Това реши съдът. В деня на медиците Пирогов празнува юбилей с отсрочка заради пандемията. Ние продължаваме да носим титлата Пироговец. Не, аз не съм се отказал от нея, така ще върва с нея. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте в петък. Нов случай на домашно насилие завършило фатално. Откриха тялото на обявена за изчезнала 32-годишна жена в багажника на автомобил в София. Какво знаем? Жертвата е била простреляна с пистолет. От известно време насам е казвала пред близки, че се страхува за живота си. Търсила е помощ и от неправителствена организация, която се грижи за пострадали от домашно насилие. Официален сигнал до МВР обаче не е подаван, обяви пред журналисти вътрешният министър. Заподозрян за смъртта е 34-годишен мъж. Нашите репортери работят по този случай. Първо към Глория Николова. Глория, разкажи ни. Здравейте, на мястото, на което се намирам, е била открита 32-годишната жена в багажник на автомобил. По информация на Нова, когато полицията открива колата, багажникът е бил запечатан с монтажна пяна. Задържан по случаят е бившият и приятел Калоян Каймакчийски. Жертвата е Кристина Благоева. Тя е разказвала пред свои близки, че се притеснява за живота си и че получава заплахи от мъжа. Потърсила е за помощ и неправителствена организация. Отново по информация на Нова, мъжът, който е задържан, има и условна присъда за закана за убийство на друга негова бивша приятелка. 3 април. Близки на 32-годишната Кристина подават сигнал до МВР, че жената е изчезнала и нямат връзка с нея. Дете я познавам, аз съм бивша детска учителка, тя беше в моята група. Те са малко затворени по принцип съседите, но сме в добри отношения, никакви проблеми. Жената е била видяна за последно на работното си място. Има и дете. Майка й каза пред Нова, че не знае какво се е случило. Нищо не знам. Това е, нищо не знам. А ви е дъщеря? Дъщеря ми е. Нищо не съм ни каза, само че е починала. Тялото на жертвата е било открито в багажник на кола вчера. Арестуван и заподозрян за убийството е 34-годишният Калоян Каймакчийски. Те са имали познанство в близки отношения. В резултат на лични, изострени отношения, той е пристъпил към това брутално действие и е убил своята така позната. Кристина Благоева е споделяла на свои близки, че получава заплахи от мъжа. В случай има данни, че жертвата е търсила помощ от неправителствени организации и за съжаление тя не е стигнала до полицията. Че ние дълбоко страдаме за нашето момиче. Кристина търси помощ от фондация Анимус за първи път преди месец. На 9 март, веднага след 8 март, когато е била заплашена от партньора си, интимния си партньор, че няма да види втори 8 март и се страхуваше да дойде до тук. От фондацията разказват, че жената е получавала заплахи както за своя живот, така и за този на близките си от половин година. Споделила е, че е преследвана, че се страхува за живота си. Оценена е с много висок риск за живота си и е била в емоционална криза. Много се е страхувала. Извършителят е имал собственическо чувство към нея,
силно желание тя да бъде подчинена. Фондацията е длъжна да пази дискретност за жертвите на насилие. Заради това няма подаден сигнал до МВР. Психолози и адвокати са се опитали да убедят Кристина да го направи сама. Безуспешно. Колегата Иван Кънчев се намира в село Черньово. Оттам обвиненият за убийството, който се казва Калоян Каймакчийски. Иване, какво разбра за него? Здравейте, това е родният дом на Калоян Каймакчийски. Той вече е задържан за 72 часа и му повдигнато обвинение за убийство. Пистолетът, с който Кристина е простреляна два пъти, е бил собственост на жената, която в момента живее с Калоян, твърдят наши източници. Иначе неговата майка е кметица тук в селото. Днес тя буквално се е изпарила. Ние обаче успяхме да се срещнем с други негови роднини, с неговия чичо, а и с негов приятел, при когото автомобилът с безжизненото тяло е бил изоставен. Автомобилът, в който е открит трупа, е паркиран преди няколко дни в сервиза на Георги Трендафилов. И както е докарал, даже въобще не се ме поглежда, даже не знаех какъв цвят е до последния момент. И там просто аз се сетих за това нещо, като ми хрумна и им казах на полицията. Калоян Каймакчийски изоставя автомобила и изчезва. Съвсем за малко го видях един момент такъв притеснен, когато ми сподели, че се съмняваш, ще го разследват и такива неща. Казват после, защото е си коя изчезнала. Доста добър приятел, спокоен, но леко избуклив на моменти. Колата трябвало да бъде върната до тук, село Черньово. Близките на Каймакчийски твърдят, че е добър човек. Пред нова чичото на евентуалния убиец не беше изненадан от новината, но реагира остро. Вие създавателни сте. Има си полиция, има си прокуратор. Ако си е загазил, да си се оправя. Мен ме боли. Оказва се, Калоян и преди е отправил закани за убийство към бившите си приятелки. Запалила и колата на мъж, който заживял с една от тях след раздялата им. И за двете е осъден условно. Днес не успяхме да открием майка му за коментар. Въпреки, че днес кметството би трябвало да е отворено, вратите му са заключени. Тук обаче всички го познават като добър човек, макар отдавна да не живее в Черньово. Нищо лошо не е до сега споменавено за него. От много време, как отиде да учи по София, и тук много не е се меркал по селото. Няма се представа дали е избухлив, да. Дали е агресивен. Като малък мога така имам представа, като бея заедно да си игра тук. Като деца, а после като отиде по София да учи там, какво работи и какво завърши, не знам. За новините на Нова, Иван Кънчев. Сега политика, коалицията Продължаваме промяната, Демократична България каза не на ГЕРБ за съвместно управление. Отговорът им дойде два дни след предложението на Бойко Борисов за евроатлантическа коалиция. Четиримата лидери на спечелилата второ място в изборите формация дадоха изявление пред журналисти, но отказаха коментари след това. Коментар за позицията на Продължаваме промяната, Демократична България отказаха и повечето политически сили в новия парламент. Обобщаваме всичко това с нашите репортери. Първо, Мия Димитрова. Мия. Добър вечер. След пресконференцията, която в крайна сметка се превърна в изявление, защото ние журналистите нямахме възможност да зададем въпросите си, станаха ясни няколко неща. В 49-то Народно събрание ще видим сценарий, който гледахме само преди няколко месеца в 48-я парламент, а именно, че Продължаваме промяната, Демократична България няма да подкрепят кабинет с мандат или участие на ГЕРБ СДС. Те обаче са готови да предложат свой състав на кабинет, ако първата политическа сила не успее да направи редовно правителство. Така, ако втория мандат отиде при Продължаваме промяната, Демократична България, те ще търсят формула за управление. Дали тя ще продължи да бъде идеята им и от предишното Народно събрание, а именно кабинета на малцинството, все още не е ясно. Готови са обаче да водят диалог с всички политически сили. Със сигурност обаче след днешното решение, обявено от Продължаваме промяната, Демократична България, ще стане по-сложно за първата политическа сила да състави редовен кабинет, защото според лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, именно в големите политически сили се крие ключа към стабилното управление. Пет дни след изборите и без възможност да се задават въпроси, коалицията Продължаваме промяната, Демократична България анализира изборните си резултати. Ще направим кратко изявление от името на коалицията, което мисля, че ще отговори на всички въпроси.
На предложението от ГЕРБ СДС за общо управление от Обединението отговориха с категорично не. Всички партии в коалицията след проведени техните съответно решения на националните органи са взели решение, че коалицията няма да подкрепи правителство с мандат или участие на политическа партия ГЕРБ. Ние оценяваме и си даваме сметка, че голяма част от българските граждани, около 70%, искат да се прекрати политическата криза, да бъде създадено редовно правителство. Решението на нашето национално ръководство е, че не може да подкрепим правителство, кадрувано от Бойко Борисов. Нашето решение, че няма да подкрепим ГЕРБ в първия мандат, е на база на ценности. Ако обаче първите не успеят да съставят кабинет, имат резервен план. Ние ще поемем отговорността и ще предложим мандат, във втория мандат, правителство от нашата коалиция. Дали предложението ще бъде отново за кабинет на малцинството или друга формула обаче не стана ясно. Тонът отново стана по-критичен и по отношение на президента Румен Радев и варианта, споменат от лидера на ГЕРБ, служебни министри да влязат в редовната власт. Господин президента, при едно редовно правителство е най-добре да се прибере в президентството и да не позиционира България в международен и вътрешен аспект, защото това не му е работа. Има си парламент, има си правителство и това са правомощия на тези институции. Колкото до второто място на изборите? Нашата оценка е, че обединението ни не можа да постигне на тези избори своя пълен потенциал. Но са готови да продължат да работят заедно, обединени. Открили и много нарушения в изборния ден. За тях имало и жалби, подадени към ЦИК. Въпреки това признаха. Тези нарушения най-вероятно няма да променят изборния резултат. Но е много важно да се каже, че първата стъпка към това България да стане една нормална европейска държава е да няма такива нарушения. От коалицията на Продължаваме промяната Демократична България са готови да говорят всички партии в новия парламент по политиките важни за тях. Изявлението на коалицията продължи около 15 минути, но все пак още много въпроси останаха без отговор. Сега към първите реакции на ГЕРБ СДС след отказа за подкрепа от вторите по големина в парламента. Какви са възможните опции за подкрепа в 6-партийния парламент? Ивелина Николова, включваме. Ивелина, здравей. Добър вечер. Вече е ясно, че коалиция между големите партии в Народното събрание, както предложи Бойко Борисов, няма да има. След общото решение на Продължаваме промяната Демократична България, лидерът на ГЕРБ излезе с позиция във Фейсбук. А там той написа: «С търпение се постига много повече, отколкото си над». От Възраждане също отказват подкрепа за ГЕРБ. Така победителят на тези избори остава опцията да търси подкрепа от останалите три партии. БСП ще пита своите членове за това дали да се коалира и с кои точно партии. Ще бъде интересно дали и този път ДПС ще подкрепят ГЕРБ СДС, както го направиха в предишния парламент, когато подкрепиха проекто кабинета Габровски. Има такъв народ, обявиха намерението си, цитирам, да налагат контрол в този парламент, но не е ясно дали със своите 11 гласа ще спомогнат за кабинет с първия мандат. Костадин Костадинов заяви днес, че в този парламент има шанс да се излъчи редовно правителство, а това стана при внасянето на 590 000 подписи за референдум за запазване на българския лев. Единственият кабинет, който ще подкрепи Възраждане, е кабинет на Възраждане. Това сме го казвали много пъти, казваме го за трети пореден път в трето поредно Народно събрание. Нищо не се е променило. Какви са вашите виждания ГЕРБ да намери подкрепа все пак от другите партии? ДПС, БСП, Има такъв народ на база експертно правителство или както и да е формулирано? Има такава вероятност да бъде съставено такова правителство. Ние го казахме на нашата пресконференция, но то няма да е устойчиво, защото ще доведе до повторение, още по-лошо повторение на това, което видяхме четворната коалиция. 5 пъти повече недействителни бюлетини на изборите, 44 617 гласа са били невалидни. А за сравнение на вота миналата есен са били 9042 в секциите с над 300 избиратели. Всички недействителни гласове са само при хартиените бюлетини. На какво се дължи това? При нас е Добромир Николов. Слушаме те.
Добър вечер. Последните няколко избори знаем, че се проведоха изцяло с машини. За тези беше върнато отново да има и хартиено гласуване. Затова данните са следните. 44 617 невалидни вота. На предните избори, когато се гласуваше само с машини, а в секциите с до 30 избиратели можеше на хартия, бяха по-малко сгрешените. 11 315, 9042 на изборите есента. Това на практика означава, че населението на градове като Казанлък, Кърджали, Асеновград и Габрово, ако имаха право да гласуват всички, нямаше да бъде отчетен вота с тези 44 000 и повече гласа. Големият брой недействителни бюлетини се дължи на гласуването на хартия, обясняват експерти, защото при машинен вот няма попълване на ръка на бюлетината. Така сгрешените гласове на 2 април водят до сравнения. Това е населението на един среден град или... Видях някъде, че някой се шегува, че това е точно разликата между първия и втория. В тези сгрешени 44 617 гласа, Първан Симеонов вижда постоянното объркване на избирателя, какви процедури трябва да извърши при гласуването. Това се дължи на връщането на хартиената бюлетина. То е очевидно. С което не искам да кажа, че хартиената бюлетина е лоша, машинното гласуване е добро или обратното. Това постоянно пипане на изборната процедура напред-назад ражда е такива неща. И това, което трябва да се направи, е изборната процедура да я оставим хората да я разберат и да се приучат към нея. Все още оставаме далеч от абсолютния рекорд на местния вод през 2019, когато над 466 000 бюлетини се оказаха недействителни. Но от сега изборните наблюдатели се притесняват, че ако не се промени сумирането, тази статистика може да бъде подобрена. Централната избирателна комисия отчете вота в последния възможен момент късно снощи. И това се дължи именно на изключително сложните протоколи, в които секционните комисии трябваше да сумират резултата от хартиените бюлетини, както и от вота подаден с машина, трябваше да преброяват както хартията, така и машината. И на камерите видяхме, че има абсолютно разнородни, нали, интерпретации по места, как да се сумират, какво да се записва и това води до някакво изкривяване на резултатите, разбира се, и усложнение за хората. За новините на Нова, Добромир Николов. И още деня Министерството на икономиката публикува проекта на закон за надценките на хранителните продукти. В него са описани всички видове храни, за които ще има таван на надценката до 10%. И така, кои продукти от малката потребителска кошница обхваща законопроектът? Запрян Запрянов с отговорите от студиото. Запряне. Добър вечер. Примерният списък, който Министерство на икономиката публикува за обществено обсъждане, включва 17 основни хранителни групи. Ние сме извели някои храни, основни храни в графика, които попадат в обхвата на регулацията, като рис, свинско месо, яйца и захар. Към тези продукти обаче трябва да прибавим още хляба, брашното, прясното мляко, саламуреното сирене и зрелият боб. С разписаното в този законопроект на практика търговците се задължават да сложат надценка до 10% на поне един продукт от всички основни групи в обхвата на тази регулация. Обаче влизат само магазини с оборот над 30 милиона лева за миналата година. Христина е излязла да пазарува. Казва, че в хладилника й е задължително да има млечни продукти. Но задачата била все по-трудна. Лишавате ли се от нещо, когато пазарувате? Понякога да. Зависи дали е преди заплата или в края на месеца. В същия магазин срещаме и други, тръгнали на пазар само за най-необходимото. За възрастните хора, мляко, хляб, каквото обича всеки. За да облегчи хората при пазаруване, от Икономическото министерство представиха законопроект. Чрез него търговците се задължават да сложат надценка до 10% на един продукт от всяка основна хранителна група. Целта е в крайна сметка на този закон да гарантира на хората достъп на по-ниски цени и на базови продукти. Тези продукти ще бъдат обозначени със специален стикер. Министърът определи ситуацията в сектор търговия като крайна и обясни кои тенденции налагат прилагането на мярката. На едро вече 3 седмици цените на много стоки падат. Повечето от суровините падат рязко, а на дребно цените продължават да стоят такива. Около 30 търговски вериги попадат в обхвата на регулацията. За нарушилите правилата глобите ще са солени, а проверките чести.
Комисията за защита на потребителите ще проверява, като е обявено, че този продукт е с 10% наценка. Наистина ли е така? Предлагаме глобата да е до 2% от оборота. Част от финансистите реагираха остро срещу мярката. Да, някои ръкопляскат, че това нещо ще се случи, но от гледна точка на общото ниво, всичките идеи, които вървят в Министерство на икономиката и в Министерство на земеделието, защото те са успорени, просто водят до допълнителни разходи. Дацов отправи конкретни забележки към част от разписаното. Един от членовете предвижда ограничението да важи за бизнес, който има оборот над 30 милиона. Защо трябва да има това разделение и на каква база това влияе върху конкуренцията? От Сдружението за модерна търговия също критикуваха законопроекта и заявиха в писмена позиция, че са категорично против всякаква намеса в свободната търговия. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Съдът остави зад решетките тримата така наречени инфлуенсъри, обвинени в хулиганство. След гаврата с момче със специални потребности, познатите като чеченеца, куката и Емили, бяха задържани от полицията, а по-късно прокуратурата им определи мярка от 72 часа в арест. Още ще ни каже Благой Бекриев. Добър вечер. Добър вечер от Пловдив. И тримата инфлуенсъри, които се оказаха безработни, непрекъснато променят собствените си показания и прехвърлят вината си един върху друг. Това е един от мотивите, с които районният съд ги остави за постоянно в ареста. Другият е, че има опасност да извършат ново престъпление, както и да повлияят на показанията на свидетели, ако бъдат пуснати на свобода. Освен това, общественият интерес в случая наделява над личния. Това обясни съдът. И тримата заявиха, че ще обжалват. Тошо куката, чеченеца и Емили тротинетката бяха докарани в съда при засилени мерки за сигурност и с белезници. Момчето ни се молеше да бъде снимано. Заплашихте ли го? Никога! Молеше се да бъде снимано! И това не е ли гарга? Не. И каза, че иска да... Молиш се на Емили да бъде снимано? Това не е ли гарга? То се молеше на Емили. Момчето само си го поиска това. Според адвоката на задържания Тошо куката, който е осъждан 7 пъти в рамките на 2 години, той е реабилитиран и съдебното му минало не трябва да е причина за задържането му. Няма доказателства нито, че те ще се укрият с по-лека мярка, нито, че ще извършат престъпление. И нищо не налага те да стоят в ареста. Няма осъществен състав на престъпление, липсват хулигански действия, които да са извършени от моя клиент специално. Не, не излиза като престъпник. Къде го видяхте? Той ни го докосва с пръст детето. Според прокурора по делото, поведението на инфлуенсерите е било, като цитирам, мафиоти от времето на прехода. Хулиганско. Такова е обвинението. В районна прокуратура Пловдив не спират да постъпват сигнали. От граждани, които се наричат разгневени. От организации, които се наричат разгневени. Момчето и родителите му са в шок, разказа адвокатът на семейството. И той, и семейството му са изключително потиснати. Те са просто смазани. И няма как да бъде по друг начин. При тази гавра, това публично унижение. Върху момчето, което е със специални образователни потребности, е било оказано психологическо насилие. Да, това е чисто психологическо насилие, което му е оказано, в резултат на което той е бил подложен на тази гавра. Той е нямал възможност и силата да откаже. За новините на Нова, Благой Бекриев. Нови заплахи за взривни устройства в две столични гимназии. Ден след като директорката на 81-во училище беше глобена, министър Демерджиев уточни, че случаят се проверява. От сектор образование продължават да настояват процедурата за реакция при сигнал за бомба да се преразгледа и да се съгласува с тях. Само вчера сигналите за бомба в 81-во училище в София са три. Вторият с ултиматум – децата да бъдат изведени от класните стаи до 15 часа. Сержантът от 7-мо районно дава устно разпореждане за евакуация, разказаха от ръководството. Ние няма как при положение, че има повторна заплаха и при разпореждане да не освободим децата. В рамките на 5 минути бяха евакуирани около 1300 ученика. По-късно на директор Елена Налбантова е връчен акт с твърдение, че сама е решила да изведе учениците. Ден по-късно от синдикат образование настояха да няма подобни санкции. Мисля, че е абсолютно грешно решение и политика да се приеме този командно-административен стил с налагани на глоби, на актове към директори. В конкретния случай
се изясняват обстоятелствата. Ако това се окаже, че е така, естествено, че тази санкция ще падне. Спорът се задълбочи, след като от синдиката се заканиха, че ще поискат оставката на министъра. Според Демерджиев обаче, мотивите на председателя са лични. Говорим за синдиката, който реагира по повод на това, че е санкциониран директор, доколкото разбираме съпруга на представител на синдиката. В системата работят близо 1500 жени, които са нечии съпруги. Междувременно заплахите за бомба в гимназията в Младост не приключиха с края на вчерашния ден. И тази сутрин в МВР постъпва сигнал за бомба в 81-во средно училище в София. Но униформените не намират взривно устройство и учебните часове продължават. А подобен сценарий от вчера се разиграва и в 105-то средно училище Атанас Далчев в София. Първият сигнал в сутрешния час е постъпил на електронната поща на Министерство на образованието и науката. В 2:30 отново полицаите бяха тук за получен втора заплаха. След втория сигнал поисках да евакуираме децата и ми казаха, че спазвайки процедурата, ако аз самоволно ги изведа, ще получа финансова санкция в размер на 5000 лева. В 8 часа тази сутрин полицаите отново влизат в класните стаи заради нова заплаха. Идвайки полицаите казаха, вие направете оглед на училището, ние ще излезем на двора. Казах, това не е наша работа, аз не съм специалист по бомби, аз съм специалист по образование. Това е един обикновен, първичен, елементарен оглед. Същинския, истински оглед се провежда от органите на МВР. Това, което проверяваха в стаите, това са кошчетата. За мен това е просто проформа. За новините на Нова, Анна Ангелова. Още един случай от седмицата предизвикал обществено внимание. Няма нарушение на лекари или на медицински сестри в болницата в Благоевград по случая с новороденото дете, което беше прието с жълтеница, но го изписаха с чупен крак. Това показват първоначалните резултати от вътрешната проверка. Директорът на лечебното заведение доктор Огнян Митев цитира документ от болница Пирогов, където на детето беше поставена шина, според който фрактурата е с давност около една седмица. По думите на доктор Митев, това означава, че травмата може да е получена и докато бебето е било още вкъщи. Възможно било при приема в Благоевградската болница лекарите да не се забелязали, тъй като фрактурата е била без разместване на коста. А е изключено някой от персонала да го хвърля, да го пуска и така нататък. Възможно е по някакъв начин вкъщи да е станала фрактурата при повиване и нещо друго с съвсем малко движение. Сега има и една друга възможна така хипотеза. Вродени заболявания с ендемичен район Симитли, там град Симитли, при тези заболявания се случва спонтанна фрактура, т.е. без някакво сериозно външно вмешателство, коста просто се чупи. Това също ще го проверим. От света две сестри бяха убити от въоръжени мъже на западния бряг в Израел. Майка им е в критично състояние, тя е била откарана с хеликоптер в болница. Нападателите преградили пътя на колата им и след стрелбата избягали. Нападението е поредния епизод на насилие между израелци и палестинци. Снощи Израел нанесе поредица от удари от въздуха по цели в Ливан и ивицата Газа. Ударите бяха отговор от над 30 ракети, изстреляни от Ливан към Израел. От Йерусалим обвиниха Хамас, чийто лидер беше на посещение в Бейрут по време на атаките. От началото на годината над 90 палестинци, войници и цивилни бяха убити от израелските власти. Със смъртта на двете сестри днес, броят на цивилните израелски жертви стана 17. Наскоро дадох да се разбере, че нашите врагове не трябва да ни преценяват погрешно. Вътрешният дебат в Израел няма да ни попречи да предприемем действия срещу тях, когато и където е необходимо. Всички ние, без изключение, сме едини в това отношение. Нямаме намерение да променяме статуквото на храмовия хълм. Призоваваме за успокояване на ситуацията и ще предприемем решителни действия срещу екстремистите, които използват насилие там. Що се отнася до агресията срещу нас на други фронтове, ще ударим враговете си и те ще платят цената за всеки акт на агресия. Русия заплаши Запада, че няма да удължи сделката за износ на украинско зърно. Външният министър Сергей Лавров беше в Турция за среща с президента Реджеп Ердоган, на която беше обсъдена и тази тема. Сделката беше подписана през лятото от Русия, Украина, Турция и ООН. Тя позволява износа на украинско зърно и торове от Одеса и от още две пристанища в района. А ООН казва, че сделката е решаваща за доставките на зърно за много бедни държави.
До сега страните по договора се разбраха да го удължат на два пъти, но недоволството на Русия е заради трудностите да изнася собственото си зърно и торове. Западът не им налага преки ограничения, но санкциите в финансовия сектор не позволяват на руснаците да застраховат товарите си и да получават плащания. Що ни одобрение, ни зърно... Торовете и зърното не са в списъка с санкционираните стоки, но всичко останало е. Говоря за изключването от системата SWIFT. Фактът, че е невъзможно да застраховаме товара на нормални цени, невъзможността руски кораби да влизат в пристанищата в Средиземно море и чуждестранни кораби да влизат в наши пристанища. Списъкът е безкраен. Значително по-малко са били участниците в вчерашния ден на протести в Франция. Стачките и блокадите срещу новата пенсионна реформа продължават всеки ден, но веднъж седмично организаторите обявяват общи действия. Вчера беше такава дата. И демонстрации имаше в Париж, в Марсилия, Лион, Бордо. Отслабва ли решимостта на протестиращите и кога ще е следващия ден на протест? Ще ни каже сега нашият кореспондент във Франция, Петя Желева. Петя, слушаме те. Добър вечер. Протестиращите във вчерашния ден, да, бяха значително по-малко, около 500 000, докато, например, преди 2-3 седмици по улиците се събираха над 1 милион души. Определено не се отказват демонстрантите, но пък се вижда, че тази вълна спада и недоволството спада като цяло. Но нова дата за национални протести вече е насрочена за 13 април. Това е точно ден преди официално Конституционния съвет в страната да валидира пенсионната реформа и се очаква, че няма да има проблеми в това отношение. След бурния ден на протести вчера, тази сутрин повече от 200 демонстранти блокираха достъпа до емблематичният Мон Сен-Мишел, като не допускаха туристи до популярният монумент, който привлича повече от 2 милиона души годишно. Тази сутрин се събудих толкова ядосана. Не съм изненадана, че има хора, които избухват в края на протестите. Може би това е целта – да ни докара до състояние, в което показваме лошото лице. Не съм от хулиганите в черно. Медицинска сестра съм и харесвам работата си, но не искам да работя до 64 години. Седмици след като беше арестувана на протест в Париж, 23-годишната студентка по политология Луис отново излезе на улицата, за да покаже недоволството си срещу пенсионната реформа на Макрон. Гониха ни с мотори, много ме беше страх и тръгнахме да бягаме. Арестуваха ни и ни удряха с палки. Едва сега синините ми изчезнаха, след 3 седмици. Според ново проучване, повече от половината французи смятат, че свободите им са намалели след идването на Макрон на власт. Гняв, отвращение и неразбиране са първите емоции, с които гражданите асоциират личността на френския президент. У нас новоназначеният извънреден и пълномощен посланик на Съединените американски щати Кенет Мъртън връчи акредитивните си писма на президента Румен Радев, а това се случи на официална церемония в президентството само ден след пристигането му в България. По време на първата си среща с президента, посланик Мъртън благодари за топлото посрещане и изрази желанието си да продължи тясното партньорство между двете страни. Мъртън наследи поста от Херо Мустафа. Тя си тръгна от страната в края на март, след като мандатът й изтече. Мъртън е бивш посланик на Съединените американски щати в Хърватия и в Хаити. Той е смятан за висш дипломат от ранг кариерен министър и е бил заместник изпълнителен секретар в Държавния департамент на Съединените щати. На церемония на Дундуков 2 акредитивните си писма връчи и новоназначение посланик на Украйна у нас – Олесия Илъшчук. А на Световния ден на здравето най-голямата спешна болница у нас Пирогов отбелязва 70-годишен юбилей. Именно там за първи път са създадени много клиники и отделения, които сега има в повечето големи болници в страната. През школата на Пирогов са преминали едни от най-признатите у нас и в чужбина здравни специалисти. Ивомира Пехливанова ще ни срещне с някой от тях. Ивомира. Здравейте! Един голям център на спешната медицинска помощ за цялата страна. Това е била идеята за създаването на Пирогов през далечната 1951 година. Днес вече над 7 десетилетия по-късно спешното отделение на Пирогов продължава да приема едни от най-тежките случаи не само в София, но и от цяла България. Близо 2000 лекари, сестри и санитари. Денонощно са ангажирани с една от най-трудните, но и най-благородни мисии. Да помагат на хората, намиращи се
се на опасната граница между живота и смъртта. Пирогов не е болница, а институция, казват двама от доайените й. Аз съм започнала лекарския си стаж, така да се каже, в тази болница и тук съм го завършила. Работила съм 33 години в тази болница. Тази болница ме създала като лекар. 40 години точно изкарани в Пирогов, деня в който постъпих на работа. В този ден се пенсионирах и напуснах. Ние продължаваме да носиме титлата Пироговец. Не, аз не съм се отказал от нея, така ще бъдва с нея. Докато е ръководител на детската реанимация в Пирогов, професор Гаврилова въвежда редица стандарти за лечение, които днес се прилагат в цялата страна, като първото отделение с зала за събуждане. Това значи, когато пациентът излезе от операционната, да не бъде веднага изпратен в неговата болнична стая, да остане на мястото, където са специализираните лекари, които могат да следят неговите жизнени показатели докато до пълното възстановяване на съзнанието. Друго голямо постижение на професор Гаврилова и екипът ѝ е във въвеждане на нови методи за реанимация при оперирани новородени. В миналото тези пациенти за нещастие нямаха такъв голям шанс да преживеят. Докато сега бих казала, че шансът им е над 95%, т.е. едно дете, което в първите часове на живота си се нуждае от хирургия и след това от интензивна терапия, може да разчита на това, че неговите родители ще имат щастието да му се радват. Пирогов са се раждали и нови за страната ни професии. Доктор Хаджийски е сред основателите на пластичната хирургия у нас. С гордост мога да кажа, че абсолютно всички лекари, които се афишират като пластични хирурзи сега, които получават сертификат и диплома, са преминали през тази клиника. И аз съм бил член на комисията и дълго време е председател, които са давали тази специалност пластична хирургия. А в клиниката по изгаряния влизат едни от най-сериозните случаи в България. Нивото, оборудването, качеството на специалистите е доста по-различно. И затова, когато стане нещо по-тежко, когато стане някаква катастрофа, нещо бедствие, някоя авария, затова винаги телефонът звъни в Пирогов и нашия екип тръгват и отиват натам. Ние сме кръстосали цяла България. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Здраве желаем на здравните ни специалисти. Сега спорт и времето в интервюто след малко криминалната тема от днешния ден. Останете с Нова.